Преди 153 години, на 6-18 февруари, по нов стил, на нашия грешен свят напусна една свята личност, апостола на свободата Васил Левски и родякон Игнатий. Да се говори за Левски без вълнение и съвсем накратко е много трудно, но ще се опитам да го направя пред вас. Левски има няколко много важни характеристики. Той по принцип е една многостранна личност, една невероятна личност, но най-важните характеристики за мен, първата характеристика е това, че той е монах, че е посветил живота си на ближния, на любовта към ближния, която той така преформулира като любов към своя народ и към цялото човечество, като към човека като Божие творение. И това личи във всичките му стъпки и действия. Той в своите писма на няколко пъти се обръща към своите съдатници с думите на Евангелието. Той не случайно използва такива библейски изрази, каквито чухме и тази вечер. Всеки случай той върви по пътя на апостолите и затова съвсем справедливо е схващан от своите съвременници като светец и като апостол. На второ място това е революционерът, политическия водач Левски. Политика в модерния, най-автентичния смисъл на думата. Той е водачът на революционерната партия, както се е казало тогава. И той не е спуснат или посочен от някъде, а издигнат от самата тази партия, от хората, които са решили да се борят за свободата на България с цената на своя живот. При първата и втората своя обиколки той посещава десетки градове и селища и отивайки в Румъния, казва на емигрантските дейци, че идвам да ви представя народната воля. Т.е. той е издигнат от самите народни среди. И това го задължава изключително много. После в 1872 година на Общото събрание той получава делегирани самоправата на главен апостол на България. Но какво трябва да разбираме като България? Какво разбира под българско, както най-често пише Левски? Това се разбира са Мизия, но Мизия заедно с цяла Добруджа и с Поморавието, което днес почти напълно сме забравили, Македония в нейните исторически предели и разбира се Тракия в също нейните исторически предели. И той казва, и неговите съратници, че ние се борим за свободата на нашите българи там, където живее българинът. В Мизия или България, как се е казало тогава географски, Тракия и Македония. Освен това, същите тези хора споделят благородната максима, че не искаме чуждото, това е в века на бруталните империалистически планове, но не си даваме своето. И ние сме длъжни и до днес по един или друг начин да пазим този негов завет. Той държи изключително много на българското национално единство. Парадоксално е, че един монах, един безсребърник на практика създава една държава в държавата, една паралелна власт на тираничната Османска империя и се бори за освобождението не само на българите и християните, но на всички хора, които живеят на нашата свещена земя. И това е казано неведнъж от него. Нещо, което искам да споделя с вас и което е много слабо известно, да не кажа и почти напълно неизвестно. В плана за революция има варианти на мирно освобождение на България, без въстание. И това го казват на няколко пъти негови сподвижници. Няколко години се организираме, купуваме оръжие, търсим офицери, изпращаме една делегация при високата порта и си искаме правата, такива каквито имат сърби и румънци. Те се позовават и на Парижкия мирен договор, който гарантира реформи в Османската империя. И вече ако османската власт откаже да отстъпи от тези изконни права на българите, вдигаме въстание. Така че той е много широко спрян. Разбира се, той е конспиратор и тези планове не са печатани по вестниците, но очевидно са съществували и те говорят и за неговите връзки с, както гениално казва Вазов, с всяка класа, пол, занятие, взимаше участие в това предприятие. Но той е за националното единство и в много по-универсален план. Той има много тесни връзки с бесарабските българи. Той е ходил поне няколко пъти в Бесарабия и контактува с хора от тази общност и много държи на тях. Той има поне две, ако не и повече обиколки в Македония и пише в писмо до своя съратник доктор Константин Робев от Охрид, че вече настъпва времето да се разреши организацията и в Македония. И в заключение, понеже чухме тези прекрасни думи на Захари Стоянов за апостолите на априлското въстание, ние сме в самото навечерие на априлското въстание. Само след 2 месеца, ден след извънредните парламентарни избори, е 20 април.
Аз използвам така възможността от името на управителния съвет на Фондация Васил Левски за пореден път да призова нашите политически лидери, нашия културен елит, нашата съдебна система, уважаеми господин премиер и нашите министри, 20 април да бъде обявен за официален празник. Тъй като не е логично да бъде отбелязван на 1, на 2 май, на всевъзможни дати. Това е деня на нашата революция, морална и с оръжие. Преди години си позволих да нарека априлското въстание възстанието на Левски. И думите, които чухме от Захари Стоянов, откъдето аз съм се запалил на тая тема, те са напълно верни. Но това наследство, то е възприето и от поробените българи в Македония и Одринско. Нещо повече, в западните покрайнини, в Северна и Южна Добруджа, когато те са под чужда окупация. И тамошните водачи са наричани наследници на апостола. Гоце Делчев и Даме Груев го казват в прав текст, че те наследяват тази традиция и я прилагат в неосвободените български земли, както се е казало тогава. Така че да завърша с думите на неговите съвременници. Даниил Христов Попов, неговата връзка с емиграцията в Румъния, го нарича във времето, когато той вече е заловен, изгубваме най-добрия ни българин, т.е. най-големия български патриот и водач. Ботев казва, това е един син Българио, т.е. това е най-свиден син Българио. Но най-може би трогателни, без да оспорвам предишните оценки, са думите на един неизвестен по име тракийски деец, който казва, ако ще всички да загинем, но да спасим Левски. Вярвало се, че той ще бъде отведен в Цариград и там ще бъде съден. Има организация, това съвсем не е мит. Това не става, както знаем, но този неизвестен деец казва, ако ще всички да загинем, но да спасим Левски, защото нямаме втори Левски на света. Оценка, която е валидна и до днес. Да живее България!